Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на една тема, към която ни връща Йордан Златков, и тя е от миналото на спорта, може би от златните години на големите двубои между Ферари и Макларен. Става дума за първата победа на Рубенс Барикело през 2000-та година, като въпрос е как в крайна сметка Рубенс успя с гуми за сух асфалт да задържи своя автомобил на пистата тогава, когато завалява в последните обиколки, и изобщо малко повече информация по това наистина велико състезание. Гран при на Германия, Хокенхайм в стария вариант с изключително интересната скоростна характеристика, която имаше тази писта. Моите спомени с това състезание са свързани с напрежението, което тогава имаше като цяло в голямата битка Ферари срещу Макларен, с резултатите от предходните състезания в Австрия, с това, че буквално в последния момент не бе ясно точно как ще се наклонят везните, било към Макларен с Дейвид Култарт и Мика Хакинен, или към Михаел Шумахер и Ферари. Излишно да казвам, че над 120 000 зрители имаше на това състезание, а Рубенс Барикело постигна първата си победа в една наистина невероятна надпревара, защото това състезание стана едно невероятно събитие. Той беше 18-ти на старта, имаше някакви проблеми с автомобил, доколкото си спомням, с електрониката. Шумахер караше и втори автомобил, защото пък имаше проблем с своя състезателен автомобил. Тогава имаше три автомобила на разположение във всеки един от отборите, но естествено Михаил имаше приоритет. В крайна сметка 18-ти на старта, Рубенс Барикело обаче използва една уникална стратегия в хода на цялото състезание, което беше разработена от Рос Браун. Просто той стартира доста по-лек и много бързо се изтегли, мисля, до шеста позиция. Направи първото си спиране в бокса, трябваше да направи две спирания с зареждания, с смяна на гуми и в крайна сметка да постигне един отличен резултат, който и той направи, защото след раното първо спиране дойде един много интересен момент. Един от служителите на Мерцедес излезе на пистата, за да протестира срещу скоростното си уволнение, ако не се лъжа, че беше точната причина. Излезе автомобил за сигурност. Това беше много удобен момент. Барикело смени още веднъж гуми, зареди пак колата си, а в последните обиколки, те бяха общо 45, но последните 10 на обиколки заваля и той рискува, остана на пистата с гумите за сух асфалт и спечели наистина великолепна победа. Михаил загуби реално още на старта, защото имаше контакт между него и Джанкарло Фисикела. В Макларен играеха на сигурно и Култарт и Хакинен останаха след Рубенс на почетната стълбичка. Просто едно невероятно състезание, пак казвам, от една фантастична епоха, защото имаше страхотна игра с аеродинамиката, много работа в хода на тестовете беше извършена, различни подходи имаше, всеки един от пилотите, от отборите, гумите бяха различни. И действително, като се връщам сега назад в годините, мисля, че това беше реално една от първите години, в които списанието излизаше, подробно описвахме всеки един детайл, защото всичко имаше значение и наистина състезанието бе крайно интересно. Барикело по принцип се знаеше, че той има отличен талант, че може да контролира добре автомобила си на мокра писта. Първия си пол той спечели на Спа. Да, вярно, тогава пак с игра с гумите, но караше по един великолепен начин. Това беше още епохата, в която той използваше още различни конфигурации. Беше един от последните пилоти, които работеха с старата конфигурация, не можеше да спира с левия крак да натиска спирачка и гъста едновременно, просто местеше десния крак върху педалите, губеше време, но точно в тази ситуация нещата се развиха в негова полза. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.